Ей, кво? Аз ми да разплача пепко, защото вие спочите. Чуваш ли какво ми говори, заплашиш ли? Ами да ще го сложим ли някакво? Държа, бе, спокойно. Ами се залепило ми се за ръка. Да, бе, знам. Е, са, кво? Чупи ми. Чупите, да. И ми и тухите трябва да паднат в кръвта. Няма да пи. Да. Добре. Тя е толкова голема. Това е тази питка, къде си време. Да, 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 едно парче. Тук ли вода? Да, ще чупа едно за Елиза. Държа тук. Малко пада тухи. Едното за Елиза. Едно за мама. И едно за мама, чупи едно за мама. В ситото. В ситото, къде е това? Това ще паде една голяма туха. Ей, тук, тук, чакай, чакай. Опа. Някой се събуди. Паднаха тухите, леле. Какво направиха, мама? Ситото. И какво? Някой е гладен, да. И сега? И сега това е за мен. Да, това го бързваш, ми ще го ям. А, ми да. Това го кажи тук на мамата. За първо на бебето ли? И да се сложат паричките. Ай, на майката. Бебето ни е гладно, защото седели гъбника. На бебето малко е така. Така да наподрима с паричките. Тя почина да яде вече. Ето, бебето. Гладна е. Да, ето и да. Виж, бебека. Виж, мамо. Метче. Да, виж, какво е сладичко. Ао, кой е щастлив. Това са е какво правило? А яш го на детето. Ти да си яма лилко. Да. И аз съм. И аз. Ай, бе, това вече за нас пачи. Браво, нас. Ето е го бебенцето. Бебе! Един ден. Ми да. Това е бъдещата майка. Още една бъдеща майка. Ето бъдеща майка. Да, зайко. Колко добре се справят. Много добре, особено аз. Това е прабабата. Само, че ми я дайте тук да си я гушням прабабата. Дайте, скажи какво ми е от тебе, мерси. Как се накивам? Да. И не искаш ти повече да дундуркаме. Ето прабабо. Да. Кажи здравей. Повече не искаш ти те дундуркаме. Па после баба да му мисли. Ето. Баба. Внучка и правнучка. Да. Айде пандата. Айде и пандата. Айде, който ще реши. Значи толкова хубави работи видях, обаче си бе казала, че ще е меча, ще е меча. Обаче само панда имаше. Къде трябва да се сложи? Баба Жана и метални левчета. Да, метални левчета трябва да се сложи. А къде трябва? Тук ли всичко да слага? Да. Специално за тебе една, тази ще я пазиш. Да. Това е та? Хърватска. Добре. На мама паричките. Айде, ще шибна. Чакай. Чакай. Тук си крием парите да знаете. А, добре да знаете. Ако разбивате къщата, да имате предвид. Чакам ви утре отново на гости. Айде, вземи сега купулко. Да, да, като изпаш, ти се обади. Я служи там. Без това нищо не готва. Оля, държи. Кой ще му сменим памперси сега? Кой ще му сменим памперси? О, искаш цоци, знам аз, че искаш цоци.